Здравейте! Аз съм Сава, а вие сте с каналът Гледай бе! Ето го и нашето ревю на петият филм за мутантите на Марвел. Въпреки, че трейлърите и безумно синия костюм на Апокалипсис ни отблъснаха първоначално. Филма ни върна обратно в редиците на верните фенове на франчайза. Още от началото ще кажем, че филма е хубав и си заслужава вашето време. Първото нещо, което се чудехме на път към киното. Дали Дженифър Лоренс ще е добра мистик след всичките коментари в пресата, че тя не харесвала ролята? Отговора? Джен си беше професионалист и игра чудесно. Втория въпрос, който ни мъчеше сигурно и е познат на тези от вас, които са гледали коледното ни видео, дали Апокалипсис ще изглежда като злодей от Power Rangers. Слава богу, не. Оскар Айзек е супер и в трейлърите са го представили много зле. Не е така във филма. Поне не във всички кадри. Ние под толкова много латекс сигурно нямаше да можем да мръднем и камо ли да играем. Филма е много добре конструиран, не е перфектен, но има добър сценарий. Всички герои са стойностни, много забавен, но същевременно продължава да те държи в напрежение и има най-добрите препратки към комикси до момента. Тази година е удоволствие да си фен на комиксите, защото имаме огромно разнообразие от начини, по които можем да видим супергероите от тях. За феновете на Софи Търнър, Санса от Игра на тронове, Сингър й е дал възможност да изиграе една страхотна Джин Грей. Но нашите любимци си остават Макавой и Майкъл Фасбендер. Джеймс като професор Екс беше според нас центъра на филма. И не може да имаш професора без другата страна на монетата – Магнито. В предишния филм за мутантите бяхме много приятно изненадани от Квиксилвър, изигран от Еван Пиърс. Тази година продължава да ни радва със страхотното си изпълнение и хумора на героя. Ще спрем до тук, преди да сме изпуснали пак някой спойлер и ще ви пожелаем приятно гледане на X-Men Апокалипсис.